Пъле, вътре мърда риба. Да бе, брат. Много голема е. Голема е, брат, кепчосай. Това е голема риба. На големия канибал, брат. Брато, бързо, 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 че направи обратно. Аре бе, ти место ние дойдехме преди тебе, брат. Е, това беше. Как си? Пак да бе. Свали се. Сани, издавай тук много хаудова по пари. Штраква в дръжката. А, ама ти си го направил да штраква в дръжката ли? Да бе, да штраква в дръжката, като удари някъде в дъното, ако го изпотървеш. Да мога мотора да дигне транс. Първи опити за риболов на штука, още е рано. Каракудата си хвърля хайвера и шарана. Съответно штуката има какво да яде в несвяст. Тя пък сменя забита и тук, що си е хвърлила хайвера. Така че в началото на сезона не винаги е лесно. Избрали сме нарочно по-плитката част на водоема, където са се групирали мирните риби и се надяваме и штуката да е тръгнала по тях. Това е нашата логика. Другите момчета са по средата на гьола, те ги търсят там. Ние ще ги търсим и шубраците, да видим какво ще се случи. Е, там са по дървото. Направо излизат на брега, врато. Марто фана бело на цецето. Е, браво, не ги. Браво. Ей, натърсихме штука на цецето и Марто ковна риба. Браво, бе. Еха. Открихме, открихме. Много мазна черна. Браво, бе, момче. Браво, бе, момче. Къде е фана? Покрай брега ли? О, има игра. Якато работа, якато работа. Ето я бялата риба, пускаме я, да я върнем там, откъдето дойде. Браво, ние. Как ни сме? Откачи ли се? Штука или? Значи на силикон му удари на калата, но му се откачи, а беше хубаво. Потегли го малко с лодката. Да, тръгна му лодката. Има игра, има игра. Ще има екшен. Штука, штука, брат. Штука. Штука, штука. Браво, първата. Не, бяла е. Бялка, бялка. По-добра е. Голяма е. О, ин, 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 ин. Пак на цецето. Първата читава риба, хора. Играеме за още. Брат, хубаво е, хубаво е. Хубаво е, брат. Не. Закачи се в някакви клони, брато. Рибата е много добра. Рибата е много добра, кепния. Вземи кепа. Вземи кепа, брат. Брат, белка. Много добра белка, брат, на цецето. Брато, бързо, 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 че направи обратен. Топни го кепа, топни го. О, брат. Ева ти киликан за ръчера. О, манига. Ау, скалчето, как ги пой. Оу, оуин, оуин. Ау, как напъва тая белка, брато? Уха, пичове, ето какво удари. Аз си помислих, че е штука. На цеце, боядисано от гигов, гигов, гигът. Удари на цецето, вижте как го е взела в устата. Брутално го е взела. Целото с метален повод. Метър и половина вода, хора, удари. Даже няма метър и половина, около метър. Точно на мега штукарското място. Черна, черна, черна бялка. На лаймово цеце. Ево на гигата, че ми го направи. На Марто му удари на кафявото цеце, на мене на лаймовото и съм сигурен, че ще удари и на зеленото след малко. Тоя уред си е за штуци, да им се бърка надълбоко в устите. Вижте и тя и тая как е глътнала. Ако нямате някакъв уред или кохери, рибата ще си замине. А така много лесно може да бъркнете в устата на рибата с този пистолет. Само че е правен за по-широки усти, да дадете назад и да изкарате куката. И Марто не снима релиса, и рибата му среза носа. Е, тук ги релиса. Беше красив релис и ни напръска яко. Докато Марто тестваше новия миксер и обикаля гьола, калата хвана риба, не знам дали е бяла или штука, надяваме се този път да е штука. Иначе белите сигурно са поводели. Що му удрят на метален повод и на цецете.
Сега се надяваме да видим калата какво ще е хванал, дали е открил сезона, понеже слънцето напече и може и да е излезнала някоя штука. Сега се закотвяме и ние тук в плиткажа, да ги потупаме малко. Бела ма се опитва нещо да освободи. Кала, бяла ли е, бе, брат? На какво е фана? На фиш ли? Ма не мога да изкараш ли, бе? Сега ще имам един кохер, дето ще свърши работа. Стой, сега ще видиш, ще и бръкна точно там, къде е глътнала. Нашите бяха черни, грозни, бе. Я, оу. Да, оу, хубава е, брат. Хубава е, брат, като нашите. Ева ларка, бе, нинджа. Ето Марто какви котви е направил. Собствено ръчно две гиолета от средновековно уръдие. И това беше огромна штука, може би 4-5 кг. Може и да, може и някоя бяла не е била 5 кг. Когато сме тръгнали за монстъри, мятаме примамки за монстър. Пак на цецето, там съвсем малко. Нещо малко хва, бейби пайкундърче на тихо риби на воблер. Някакво къстаме диша, много трепери. Вътре има нещо, а? Копале, вътре мърда риба. Да, бе, брат. Вътре в корея му мърда риба. И то яко. Те са излезнали да се хранят. Да. Значи, както смалих размера на примамките и веднага започнаха удари, но на по-дребно. Явно има час пик, мятай. Сега ще има какво ще ми тя да готава. Кала, ти имаш ли метър? Да. Ли карабинки? Ти метър. Така. От четвърти съм. Уха. Толкова е 55 сантима. Уникална бяла риба, хора. Около 55-60 сантиметра. Време е да я връщаме обратно. Този път релиса ще го има заснет. Трябва да ми спусна айфона, че трябва да се гмуркаме тука. Това ме зали скъп. Предположете колко килограма е тази риба. Дали е кило, кило и 700, кило и 800 или 2. Пишете долу в коментарите колко е голяма според вас. Ето който спи, пропуска рибите и е капо. Дръпнах име под лодката, тък му да ги изплаша, цопнах с един силикон по тяхната лодка и я дръпнах оттам. Шибнете един лайк и едно абониране за тази риба. Продължаваме да търсим щуци. Ето вижте какви са примамките, които сме приготвили. Силикони, воблери. Видовете примамки за щука може да видите в края на видеото или долу в коментарите. Айде! Видяхме една огромна бяла тапа, тръгваме да я преследваме. На нея има закачен огромен толстолоб, който е скъсал на някой. Калата дори каза, че и миналата година е преследвал тази тапа, но без успех. Сега ще се опробваме аз и Марто да я хванем. Какъв е планът, Марто? Никакъв. Няма да хванеш с ръце. Трябва да метнем да закачим нещо и да освободим рибата. Появи се огромна тапа, изчезна два пъти, след това се появи там близо до скалите. Сега ще видим дали ще успеем да я хванем изобщо. Вижте колко дребни оклеи има, е това всичко, тия кръгчета, които ги виждате са супер дребни рибки, значи оклеи между 5 и 7 см. Аз е това си помислих, че е тапата, братле. Не е това. Е там виждам едно бяло, но това не ми изглежда да е тапа, брат. Дали е възможно от миналата година да си ходи с тапата това изродно? Не успяхме да стигнем, докато стигнем рибата е изчезнала барбар с тапата. Дано поне успеем да я хванем и да я освободим. Ако успеем да заплетем влакното с нашите въдици, може би ще я изтеглим, но ако е 12, 14, 15, 20 кила, колкото има такива големите остолопи тук, едва ли ще успеем и ние. Не, Марто ще успее, той с Nord Stream Тора и с тройка плетеняк ще го издърпа на буксир. По принцип, по някой път на обяд в 12-1 часа, когато най-наочаквате, тогава се активизират штуките. Днес нямаме помен от штука. Дори нямаме калване, аз си мислех, че имах два брутални удара на штуката, така, която удрено просто се дразни от примамката на я захапва, за разлика от белите, които гълтат в гърлото. И те са на много пък странно място, се оцелиха тези бели на 2 метра дълбочина, го мерих на сонара, брат. Е там в плиткажа имаше някаква яма, дете 6 метра, разбираш се, едно са го отсекли 6 метра и изведнъж пак се дига на 2. Много странно, явно точно в тия дупки стоят белите и дебни. Пут на тия спящите, брата, лодката. Кепай, брат. Звере, брат. Е, дака, тая беше под вашата лодка. На 2 метра от вашата лодка, брат. Айде да връщаме белката обратно.
тук му ще да кажа тази даде фирангла. Та дълбоко обаче щупи трите камери на iPhone. Още един лайк. А даката ще удари лайк, защото втора риба му взимам под лодката. Значи сандвичите им изядахме и изловихме и рибите на момчето. Тук е метър хора. Вижте го мястото. Буквално я хванах на брегата. Чай, че тя още не се е уморила ти. Брат, знаеш колко злобна риба е това, бе, братле? Батко, как се е ковнала. Пистолета. Е, това е. Twitch Fishing няма метър. Добре, че кавата има метър. Толкова е 55 санта, брат. Пак под лодката на момчетата я вада. Поредната. Вече са будни. Още една. Оу, пак е галбица, брат, пак е галбица. Белка ли? Белка, бе, братле. И то по... да, и то голяма. Не, малко по-малко от други. Абе, давай на моя степ, поне. Ари-арипи! Чай, че зови. Та е малко по-малка. Ай. Уй, какво фърли, бе? Браво! Корен, бе. Браво! Не, не е по-малка, бе. Същата, бе, един калибър са. Та е същата, да, бе, ти ловиш една риба 4 пъти, бе. Абе, верно, това се закача под лодката и я лови. Ще почна да я взимам. Да не са едни и същи. Ебо, бе. Това ми е трета риба и то в... колко е, бе? 11 часа на обяд, хора. Жегичка си е. Ама е ден четвърти. Ден четвърти. Да, ден четвърти. Още една белка и то много добра, пичо. Много добра. 3 years later. Пак под лодката на момчетата. Абе, гледайте тук какво става, бе. Хапана ли е? Нещо е бита. Или от друга бела, докато се чифтосват, или... Това съм я дърнал с мозъка. Или някой бабер штук я е отнесъл. Я да видя, как ще трябва. Е тук, видиш? Охо, това бабер штук я е занесъл направо. Мислиш, че е бабер штук. Много яки бели, брат. Много яки бели. Уу, яки бели, ударете един лайк за тия бели риби. Те са черни, де? Не имат нищо общо с бели. За момчета на уя. Бело, белисимо. Ох, татко. Красавица, красавица. Е, това беше вече базик. Тък му викаме, сега ще фана още една, метнах дърветата и фа... Штука ли е? Штука ли е? Дали е штук? Не. Штука, брат! Штука аут! Unbelievable! Unbelievable! Тук му си викам още една бяла и е тук в... Аз се избазих, момчетата, е сега ще пана още една, мятам и на пропадането още не бях пичнал и удари. Ето и е штуката. Yes, бе! Най-накрая, штукендър! Почна на обяд, тръгна, точно както тръгна. Предполагахме, братле. На обяд, като ги напече и ще тръгнат. Ето и е първата штука, удари на канибалче, а преди това на същия канибал хванах две бели. Хубаво штукле, много хубаво штукле. Ева ларката. За големите штуки е хубаво да имате точно тия клещи, дето Аделин се базика с пистолета. И тая може и с обикновени кохери. Вижте къде е лапнала. И с по-малки кохери ще е трудно да освободите рибата. Ето, безпроблемно освобождавате рибата, вместо да избъркате в хрилета и да я наранявате. Ай, ударете един лайк за тази штука. Е, това беше долно, трябва да се извиня на момчетата. Марто им изяде сандвича, аз им мятнах под лодката, хванах една бяла, след това второ мятане, викам, гледай сега как ще хвана още една, и с другото мятане хванах штуката. Не го бях очаквал и аз това. Калата запи. Риба ли бе? Дърво, ама се бори като риба. Марто мери и лодката, братлета. Изкара бялата 3 кила, понеже опъва и с лодката, с кепа. 1,700, сега ще мерим. 1,700, значи е... Колко? 1,630. Значи е кило е 300, братле. Ими сега ще мерим. Но тая не е най-голямата, брат. Та не е, да. Яде. Далече не е най-голямата, но е много хубава риба. Ох, какъв динозавър. И тая е бита тука, братле. Те явно или докато са се чифтосвали, са се гърмели. След обедната почивка хванахме още една от тези красавици, една изтървах до лодката, този път удари на крафт канибала, сложих голяма примамка за штука. Ето го крафт канибалчето как изглежда, с джиглава.
Джиглавата съм е сложил малко по-напред, може да я сложите и ей тука, също е добре. С 7,5 грама глава, така пропада по-естествено. И тя просто беше легнала върху него, но усетих как удари преди това 2-3 пъти. Вижте каква красива риба, просто не е истина. В 3 часа на обяд в най-голямата шега се пържиме тук. Лудница. Продължаваме да ги купърдисвам. Оха, айде отивай си. Красота, братко. Страшен динозавър. Сега ще има кифка. Оха. И още един палец нагоре. 10 лайка за 10 бели риби. Два пъти блъсна, много зверски. Едам, брат, канта два пъти тук ме изшлумбали, ама така с едно бие странично и с едно бие штук. А тая бела направо го глътна като бомбон това цеце. Сега ще метна бипера, за да огледаме тук в плиткажа. Има ли риби, няма ли, да видим каква е дълбочината и да намерим точно канала, който минава и да видим къде са точно рибите. Няма проблем на там. Уха! Тая въдица е точно за бипера. Тора на Марто. Е, това е въдицата на геле капацитето, на торчука, яката штукарка. И тук има някакви много резки падове. А рибот си засича само в горния слой тия малките. Обаче рибите са се дръпнали. Преди малко вреше от риби, изведнъж рязко спря, сега пуснах и дипъра, но не отчита почти нищо на повърхността. Има такива малки, които ги хваща тях. Едни бейби оклейчета, но и това е. За съжаление няма, тук виждате как е равно и прагове, явно точно на тия прагове удират и тук дебнат белите, защото има някакви рязки прагове с по метър, метър и половина, такива дупки. И силно дебнат там и това е единственото логично обяснение да хващаме бели на 2 метра дълбочина. Сега ще изчакаме по напече още малко да видим дали ще дигне штуките. Давай, Кало, дари една штука 5 кила да разсъним, те сме момчета. Правим трансфер. Даката минава в лодката на Марто. Марто отива, взима ядене, а го чака на брега Яра. Тата ще е интерес. Е, ма то ми от преди 2 години. Хванахме още една риба, хора. И пак е голяма риба. Влачи се като бела, брат. Ма голям... брат, голяма риба. Щом не мога да я дигна. Штука ли? Не. Биг бела. Биг бела, брат. Ох, откачи се. Но беше много добра. Ковна е тук, що още една бяла, хора, зверска. Надявам се да я видяхте как сгъна скалчето. А скалчето така ги пори, че не е истина просто. Малко я разлигавих тая, брат. Ма нищо, поне не я мъчиме, но беше добра. Само чух я първия път, само дрън. И втория, и вече на третия бе ги пил. Много яко натисна тая риба. Кило и 600, кило и 700, между 2 кила. Пишете долу в коментарите колко според вас е бяла риба, около 55-60 см. На по-запознатите за риболова, за бяла трябва да знаят. А тия са яшни и яки. Виждате как напъдат като штуки са. В момента е 2.43 и дори в най-голямата жега, вижте какво е слънцето, пак имаме калванета. Малко по-трудно, но пак имаше калване. Е, сега влачихме с лодката, куката и изправихме я. Оказа се, че влакното дори на директен възел, това на Nord Stream 8, нишкото доста яко. Тръгнахме на късане да влачиме силикона с лодката и куката се изправи, но влакното не се скъса. А това мисля, че е единица или 1.2. Доста здраво влакно, пък за 36 кинта, 8 нишково влакно няма такова просто. Ще оставя линк долу в коментарите, който иска да си вземе ефтино руско влакно. Много голема е. Голема е, брат, кепчосай. Това е голема риба. На големия канибал, брат. Бела. Бела, ма е много голема, брат. Не, отдолу е. Кепчосвай, кепчосвай, за да измерим. Леле, брат, това влакно ме кеф. Айде, ти си. Браво, бе, нига. Уха, тая е хубава риба, брато. Тъмън казах, че крав канибала е бати букук. Букук друг път, това е по-добър от канибала, бе, брат. И пак на металния пол. Ето на какво удари рибата, защото другия канибал направо ми го разпукаха. Малкия една штуката ми го разкъса. Е, гледайте какъв демидж е направила. Това по-скоро штуката го е направила на канибала на повода. Сега ще мернаме тази бялка, въпреки че тая не е най-голямата, брат. Какво това е? Штука ли е? Не. Бяла. Браво бе, на гравити кранка ли е? Браво бе, нига. Ау, мъшкарче с бели перки като на сивен. Гледай как се е фанал. Гледай, не го изстреляш това. Откачи ти се, брат. Браво. Дай петач. Том, твоята въдица сгъна, брат. Това е много голяма риба. Та е пак така, 55-60 см. Пак на кранките.
бате, това как ми изпръска. Найс, найс. Хайде, продължаваме.